оставихме всичко и те последвахме. Исус каза: истина ви казвам, няма човек, който да е оставил къща или братя, или сестри, или майка, или баща, или деца, или ниви, заради мен и заради благовестието, и да не получи сега в настоящето време стократно повече къщи и братя, и сестри, и майки, и деца, и ниви, заедно с гонения, а в идещия свят вечен живот. Обаче мнозина първи ще бъдат последни, а последните първи. А когато бяха на път, като отиваха за Иерусалим, Исус вървеше пред тях, а те се очудваха. И онези, които вървяха отзад, бяха обзети от страх. Като събра пак 12, започна да им казва това, което щеше да го сполети. Ето, ние изкачваме към Иерусалим, и човешкият син ще бъде предаден на главните свещеници и на книжниците. И те, като го осъдят на смърт, ще го предадат на езичниците, и ще му се подиграят, и ще го заплюват, ще го бият, и ще го убият, а след 3 дни ще възкръсне. Тогава при него се приближиха Яков и Йоан, Заведеевите синове, и му казаха: Учителю, желаем да направиш за нас каквото и да поискаме от теб. А той им каза: какво желаете да направя за вас? Те му отговориха: дай ни да седнем, един отдясно на теб, а друг отляво на тебе в твоята слава. А Исус им каза: не знаете какво искате. Можете ли да пиете чашата, която аз пия, или да се кръстите с кръщението, с което аз се кръщавам? Те му казаха: можем. А Исус им каза: чашата, която аз пия, ще пиете, и с кръщението, с което аз се кръщавам, ще се кръстите. Но да седнете отдясно на мен или отляво на мене, не е мое да дам, а ще се даде на онези, за които е било приготвено. А 10-тимата, като чуха това, започнаха да негодуват против Яков и Йоан. Но Исус ги повика и им каза: вие знаете, че онези, които са признати за князе на народите, господаруват над тях, и големците им властват над тях. Но между вас не е така, а който иска да стане големец между вас, нека да ви бъде служител, и който иска да бъде пръв между вас, ще бъде слуга на всички. Защото наистина човешкият син не дойде да му служат, но да служи и да даде живота си откуп за мнозина. Дойдоха в Ерихон, и когато